Добър вечер, пак отново. Значи искам да ви помоля, търся спонсори за да си върна детето за Слави, което било дадено в приемно семейство от дело за кръвно детето без моя подпис, без моето съгласие. Значи, моля ви, ако има някой спонсор да ни помогне, ще му съм много благодарен. Обадете се на този номер, който ще бъде изписан отдолу с моето име Илиян. Значи, търся спонсори. Възможни хора да си хвана някаква квартирка, да си взема детето. Как се казваше? Илиян. Детето. Слави.